роби. Зън, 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 зън. Дзъква ли те тебе, а? Зън, закачва ли те? Зън, зън, зън. Неговата страст към шишетата. Зън, зън. Чакай по вратлето. Вижда как прави. Така много ме. Айде, ето ти другото шише. Той иска и двете. То страст ти беше твоето да се... Ако така целуваш момите като порасваш, идеален, че си бе. Благо ли е шишето? А, Кирчо? Кирчо? Маймуно! Какво си бе, Кирчо? Стига бе. Шише ли е това? Шише? И лигата обаче много ефектно се цели. Скара се набързно на шишето. Кирчо! Кирчо! Ама къде си ти? Маймуна! Да има маймуна. Кирчо! Кирчо! Виж коя страст обаче го гледа. Скарай сега да караш шишето.